Здравейте, хора! Днес ми дойде нова пратка. Започваме с сладоледчета, с мандаринки, да изкараме дъски. Това беше от плоските на листа и накрая и тези от джинджифилчета. И ето това е комплект. Също си взех и много красиви пликчета. Не знаех, че са толкова големи, ама нищо. Ето кутията с маниста. И вече стават 10 кутии с тази. Еми сега да почваме. Мандаринки. Опа! Не мога да се събера. Така. Дъски. Да. Но